едно магическо кралство се издига висок замък с златни кули. Знамена се веят, птици пеят и слънцето грее ярко над земята. Вътре в замъка балната зала е изпълнена с радост. Кралят и кралицата държат новородената си дъщеря, принцеса Аврора, докато гостите се радват на празника. 3 малки феи, светещи от магия, пърхат в стаята. Облечени в червено, зелено и синьо, те носят дарове на омагьосване за младата принцеса. Първата фея маха с пръчката си. «Благославям те с красота», казва тя. Втората фея се усмихва, поръсвайки златен прах. «И аз те благославям с мъдрост». Но точно когато третата фея вдига пръчката си, изведнъж стаята притъмнява. Появява се вихър зелена мъгла и от сенките напред пристъпва злодеида. Очите й блестят, когато вдига тоягата си. На 16-тия си рожден ден заявява злодеида: Аврора ще ободе пръста си на въртящо се колело и ще потъне в безкраен сън. Зелена светкавица пука, докато дихание изпълва стаята. Кралицата държи Аврора здраво, лицето й е изпълнено със страх. Феите се споглеждат притеснени. Те трябва да намерят начин да защитят принцесата. Дълбоко в гората, скрита сред високи дървета, се издига уютна малка вила. Това е мястото, където феите ще пазят Аврора от проклятието на злодеида. За да защитят Аврора, феите се маскират като мили възрастни жени. Те живеят в тайна, грижайки се за принцесата, докато расте в безопасност и щастлива. Сега на 16 Аврора танцува през огрявана от слънце поляна, смеейки се, докато пеперудите пърхат около нея. Тя пее на птиците, без да знае за царствената си съдба. Странна зелена светлина се появява в коридорите на замъка. Като в сън, Аврора го следва, привлечена от невидима сила. Скрита дълбоко в замъка, прашна стара стая чака. В центъра му стои въртящо се колело, светещо с зловеща зелена светлина. Аврора протяга ръка. Пръстът й се рее над острото вретено. Тогава – обождане. Зелена магия се върти около нея, докато тя потъва в дълбок, омагьосан сън. Феите действат бързо, хвърляйки магия за сън над цялото кралство. Златен прах се разпространява във въздуха, докосвайки всички в замъка. Настъпва дълбока тишина. Кралят и кралицата заспиват на троновете си. Стражите стоят замръзнали, а селото остава неподвижно. Цялото кралство спи. Далеч смел принц язди към замъка. Името му е Филип и е решен да спаси принцеса Аврора. Бодливи храсти, гъсти и тъмни, се издигат от земята, блокирайки пътя му. С бърз замах на меча си, Филип ги прорязва стъпка по стъпка. Злодейда се появява в изблик на огън. «Няма да преминете», заявява тя. С проблясък на тъмна магия, тя се трансформира в извисяващ се огнедишащ дракон. Земята се тресе, докато драконът реве. Филип вдига омагьосания си меч, избягвайки пламъците. С последен мощен удар той побеждава звяра. В голямо златно легло Аврора спи спокойно. Мека светлина я обгръща, сякаш чака момента, в който ще се събуди. Принц Филип пристъпва напред. Той нежно се навежда и целува челото на Аврора. Златна светлина блести около нея. Очите на Аврора се отварят. Тя примигва, после се усмихва. Магията е развалена. Феите ликуват, докато цялото кралство се събужда. По цялата земя хората започват да се събуждат. Кралят и кралицата прегръщат дъщеря си. Радостта изпълва въздуха, когато животът се завръща в кралството. Тази вечер замъкът е изпълнен с музика и смях. Аврора и принц Филип танцуват заедно, докато феите игриво променят цвета на роклята й от розово на синьо. Докато празникът продължава, нощното небе огрява от фойерверки. Замъкът блести в златна светлина. И така, принцеса Аврора и принц Филип заживяха дълго и щастливо.